Преди 150 години, на 20 април, младите и дръзките решиха да обърнат времето. Станаха всички робове след зовът на войводата Бенковски и заявиха смело на тирана: или свобода, или смърт. 20 април беше празник за тях и както написа в кървавото писмо Каблешков: сега, когато ви пиша това писмо, знавето се развява пред конака, пушките гърмят, придружения отекат над черковните камбани, а юнаците се целуват едни други по улиците. Те знаеха, че маршът им към свободата минава през смъртта. Тяхната смърт, смъртта на родителите им, смъртта на любимите им, смъртта на децата им. Априлци я посрещнаха с невиждана смелост и една молитва: Боже, избави България! Поклон пред чутовният им подвиг. Така започна походът към българското възкресение през Голготата. Походът от 20 април до 3 март. Искам да ви покажа този подвиг в серия от клипове от местата, където се е случил и хората, които го създадаха. Абонирайте се за канала Четник, за да проследите поредицата. Ще започнем от столицата на Дунавския вилет, Русчук, и издигнатия за вековният юбилей на свободата пантеон на възрожденците. В пантеона са пренесени костите на 453 революционери и възрожденци. През 2017 година русенци поправиха глупостта на комунистическата власт, като възстановиха в другия край на парка църквата Всех светих, която е била разрушена при строежа на пантеона през 1975 година. Днес пантеона има завършен вид, с големия православен кръст на купола си, поставен през 2001 година. Ще ви представя най-видните революционери, положени в пантеона. Панайот Хитов хайдутува от 1858 година при Георги Трънкин и след неговата смърт е избран за войвода на четата. Участва в двете легии на Раковски, преминава с голяма чета в България при село Болгаркосуй през 1867 с знаменосец Васил Левски и обединявайки се с Филип Тотю успява да излезе от Българско през Сърбия, като води успешни боеве с големи орди Башибузук. И както пише в мемуарите си, тия нищо не можеха да ни направят, само ни държаха 36 часа глад. Главният войвода на БРЦК, основен поддръжник на четническите идеи на Раковски, участва в сръбско-турската война след априлското въстание и неговата смелост и опит убеждават русите да създадат българското опълчение през освободителната война. Народен представител и участник в учредителното събрание. Доживява до 87 години. Филип Тотю. Тодор Станчев, известен като Филип Тотю, роднина на Велчо Джамджията, организатор на Велчовата завера. Започва да хайдутува през 1854 и получава прозвището Харковатият войвода, защото бяга успешно от затворите в Търново и Сливен. Участва в първата легия на Раковски и през 1867 се обединява с четата на Панайот Хитов. Включва се в сръбско-турската война, като руската армия се допитва до него откъде най-добре да се премине Дунава. На сетния му час през 1907 година Панайот Хитов ще каже за него: отиде си страшилището на Турската империя. Стефан Караджа. Стефан Тодоров Димов е роден в ямболското село Ичме, но израства в Тулча. Записва се в първата българска легия на Раковски и там, при боевете на Калемегдан, заедно с дякона Левски, превземат Байракла джамия, като се хвърлят вътре с голи ножове срещу укрепилите се турци и при видът им турците се предават. И тогава ги нарекоха левове български, пише Христо Иванов Големия. След легията създава и своя чета, а при един от подвизите си скача от високо на коня на един заптия, поваля го и го обезоръжава и така получава и прякора си Караджата, което значи сърната. През 1868 година на 6 юли обединените и много добре въоръжени четници на Хаджи Димитър и Стефан Караджа преминават Дунава 127 на брой. Стефан Караджа се бие смело, но е ранен в битката при Канладере на 9 юли и отведен в Русе, където е съден и умира в затвора от раните си. Погребане от баба Тонка Обретенова. Ангел Обретенов и Петър Обретенов.
Участват през 1868 в четата на Панайот Китов и Стефан Караджа, но Ангел е ранен при Вишовград и заловен, а брат му Петър загива при сражението на четата Канладере. Ангел е осъден на доживотна каторга в крепостта Сен-Жандар. Той се среща там с брат си Никола през 1876 година. След освобождението и двамата се завръщат в България, като Ангел живее в Русе до 1894 година. Любен Каравелов, председател на БРЦК и съосновател заедно с Васил Левски, издател на емигрантските вестници съвместно с Ботев "Свобода и независимост", а сам издава изписание "Знаме". След разпадна на БРЦК от 1875 година прекратява революционната си дейност, успява да види свободата тук в Русе, но туберкулозата го довършва на 21 януари 1875 година. Автор на тази ярка хайдушка песен "Хубава си моя горо". Ангел Кънчев. Роден в Трявна, Ангел Кънчев се включва във Втората българска легия през 1868 година. През лятото на 71 е назначен за помощник на Васил Левски и обикаля и страната с апостола. При едно посещение в Карлово Левски и Кънчев скицират Карловското знаме, по образец на което Райна Поп-Георгиева шие Панагюрското знаме. А малко известен факт е, че въстанието в Панагюрище е обявено именно с Карловското знаме, тъй като това на Райна на 20 април все още не е готово. Ангел Кънчев отнема живота си на 5 март 1875 година на пристанището в Русе, след като е обкръжен от заптиета и за да не попадне в плен, се самоубива с думите "Да живее България". Иларион Драгостинов и Георги Обретенов. Родом от Арбанаси, млад и образован наследник на търговска фамилия. Член на БРЦК от 1871 година. Иларион и Георги са от учредителите на Апостолския комитет, подготвил Априлското въстание. Преди да замине за Сливенския окръг, където е главен апостол с помощник Георги Обретенов, Драгостинов пише на приятелите си това писмо: "С Богом, братя! А най-вече не забравяйте, че днес е най-изгодната минута за нас да възкръснем. Гответе се, гответе се." На 3 май Драгостинов излиза да хайдутува Балкана заедно с Георги Обретенов и само с 12 четника се присъединяват към четата на Стоил войвода. Загива и двамата на 10 май при село Нейко. Панайот Волов и Георги Икономов. Волов се режда в Шумен. Високо образован в Букурещ, Одеса, Николаев, а през 1873 става директор на класно училище в Шумен. Член на БРЦК от 1874 година, той и Георги Икономов вземат участие в учредяването на Апостолския комитет, подготвил Априлското въстание. Волов е избран за главен апостол на 4-ти Пловдивски окръг с помощник Георги Бенковски. Центъра се мести в Панагюрище, а Волов отстъпва апостолския пост на по-решителния и пламенен Бенковски. Икономов първоначално е назначен за помощник на Иларион Драгостинов в Сливенски окръг, но тъй като е добре познат в родния си град Сливен, решава да се прехвърли при Бенковски и Волов в Панагюрски окръг. При избухване на въстанието Волов води чета от 150 души, от Панагюрище участва в боевете при Стрелча, Копривщица, Клисура, където при Злидол са разбити и се връща в Копривщица, а оплашените местни чорбаджии арестуват Волов, Икономов и Каблешков и ги затварят в местното училище. Успяват да се освободят и бягат с Каблешков и Икономов към Троянския Балкан. Там се разпръсват и на 26 май при опит да прекосят пред дошлата река Янтра при Бяло Русенско и бягайки от преследващите ги потери, Волов и Икономов се удавят в реката. Никола Обретенов. По-големия брат от двамата участвали в Апостолския комитет, организирал Априлското въстание. Председател на читалище Зора в Русе, той стартира революционната си дейност като куриер на БРЦК между България и дейците в Букурещ, един от учредителите на Русенския комитет в родната си къща. Никола става помощник на апостол в Врачански окръг, но там въстание не избухва. Той преминава Дунава с Ботевата чета и от малкото оцелели четници. Той е заловен в село Шипково и изпратен на заточение в Мала Азия, където се среща с брат си Ангел Обретенов. След освобождението е кмет на Русе и доживява преклонните 90 години. Баба Тонка Обретенова. 4 сина загубих,
Двамата са в гроба, а другите полуживи. Но още 4 да имах, пак ще ги накарам да носят българското знаме с златния лъв. Запалена по народното дело лично от Георги Раковски, който неведнъж е гост в нейната къща, както и Васил Левски и много други български лъвове. Къщата на баба Тонка е сред най-важните крепости на българската революция. Тонка преминава на румънския бряг, за да изпрати синовете си Ангел и Петър в четата на Стефан Караджа и Хаджи Димитър, а след скръбната вест за смъртта на сина си Петър и заточението на Ангел, тя погребва войводата Стефан Караджа. Помага с превеждането на оръжия и кореспонденция и при организацията на Априлското въстание. Успява да види свободата и почива в Русе през 1893 година. Тя е, може би, най-яркото олицетворение на българската майка юнашка. Захари Стоянов, Джендо Стоянов Джендов, е роден в село Медвен, Котлянско. В професия е овчар. Той става член на революционния комитет в Русе през 1873 година. Стоянов участва в неуспешното Старозагорско въстание. Един от ръководителите на 4-ти революционен окръг по време на Априлското въстание. От самото начало на въстанието е част от върховатата чета на Бенковски и става свидетел на убийството на войводата Бенковски край Рибарица, като само успява да избяга в реката, но по-късно е заловен и лежи по затворите. Пуснат е преди освободителната война. Председател на БТЦ Река и главен организатор на Съединението на княжество България и Източна Румелия. Захари Стоянов има огромна заслуга за паметта на Априлското въстание с неговите 3 тома на записки по българските въстания, издадени в Пловдив през 1884 година. Той също така пише и първата биография на Левски през 1983, а също така издава и писанията на Ботев в опит за биография през 1888 година. В пантеона почиват още стотици знайни и незнайни съдби и личности, пожертвали се в името на свободата. Безгранично храбри са и въстаниците в Северна България, където Ботев показва на австрийския капитан как достойно се мре за отечеството. Бачо Киро и поп Харитон удържат с 200 въстаници цели 9 дни в Дряновския манастир, осъдени от 5000 османска армия. Георги Измирлиев, младият юнкер от Одеското военно училище, сам си надява бесилката на врата с думите: "Сладко е да се умре за свободата на отечеството." Може би най-изненадваща за османците е саможертвата на видният кадия от Габровския съд и заможен търговец Цанко Дюстабанов. Когато питат в съда: "Как може и ти да се увлечеш по тая глупава работа и да станеш бунтовник?" И Дюстабанов им отговаря: "Нашата цел, проче, не е била да ви надвием с сила, но само да ви предизвикаме и да направите зверствата, които вече направихте премного и благодарение на което се компрометирахте пред целия образован свят. А тая наша цел е достигната вече. Бъдете следователно известени, че ние победихме." И действително, саможертвата на априлци не остана на празно. Цивилизованият свят помогна на България, но и България направи много, за да извоюва своята свобода. Вечна памет на загиналите и амин.